Хора, аз съм Кирил с ТБГ. Днеска ще играем Full Draft. Предния път ни се падна Албана Янг, стигнахме до финалите, отпаднахме от 2 на 1 за Уест Хам. Ще изберем тази схема. Тук ще вземем френски отбор, покажете. Да видим тук. Карим Бензема. Да видим. Крошяк. Димбала, Родригес, Модрич, Погба. Дембеле, Фернандиньо, Матуиди, Мадуиди. Долу ясно, хора. Да видим следващия. Тук ще е Айри. Да видим ако сложим Мадуиди тук. Да видим защитата, хора. И тук ще вземем Мармангал. Да видим... О, Серхио Рамос. Фанията е. Предния път ни спаднаха много готини играчи, хора. Ако бях изключил, ще да краят. Май трябваше тук да вземем Маршерано. Ето го и него. Трябваше то. Маршел Мундочка. Виктор Валдес, хора. 76 кемстри. Да видим се... Мангали! Жорди Алба, Сърна Варанчо. Да го сложим тук да бенч Кики. Не Маркос дойде. Ще го сложим на това положение. Той е така. Дига кемстри, хора. Съм много добър на фуддрафта горе. What the fuck? Тони Крос. То ще взема, кога съм на оказите. Няма да стане. Ще гледам. Яя Туре. Не. Никакъв шанс, хора. Легенда. Агуер. Ман. Ако взем легендата, може би, ако съм... Аре ще взем Агуера. Салах Дибао, Милнер... Пауло Дибао, хора. Ако Яя Туре беше аржентинец, ще да е много готино. Още един шанс за Кевин Де Бройн. Тук ще взем Калибала. Охо, Мюллер. Макар че трябваше Де Хея. Дай ми испански вратаря, мати стара. Охо, кот. Аз не кот беше. Охо. И ни се пана Ди Мария преди хората. Прем гол пак. Ганал с Родригес, Кутиньо. Тук ще вземем Кутиньо. И вижте само. Така. Дибала. Ще го сложим тук. Луис Суарес също. Еден Азар ще го сложим тук. Филипе Кутиньо ще го сложим тук. Девето виж тук. И готово. Само да го сейфнем. Пише Шкебаме. Този драфт е за Ангел Хиленаров. Вижте само какъв отбор. Ако имахме още и французите, ние имахме и той Лаказете, но не е много слаб той. Дали отново ще биме Хейни и ги разкъсахме, хора.
Продължаваме нещо като на полуфиналите. Играем срещу Барселона. Вкарвайте голове нещо. Айде! Къде Бензема се разписва? Аре, изравнете ги. Мама ви стара. И да видим. И 2 голд пака и 1 силвър. О, информ! Какъв то? О! Аре, мачкай, бе! Йоин пак. Майка ти ще. Ай го отворим този шибан пак. Да видим кой е. Сабидзер, охо. За ултиматива, няма да стане. И да видим какви карти имаме само. Складни. Players. Ето ги и тя хора. Вижте ги само. Малко силвър имаме, но те са доста. Вижте само. Викам, че 87 единица. Гледайте хора. Вижте само. И това беше от мен. Надявам се клипът да ви хареса. Ако така, дайте лайк.